Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Вие сте с Посвета и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Съда в Пазарджик започва отново делото срещу бившия полицай Владимир Панайотов, който през 2021 прегази на пешеходна пътека в село Братаница 7-годишната Моника. Пазарджишкият окръжен съд върна делото на прокуратурата за доразследване заради процесуални нарушения. Повече от 2 години след убийството на 7-годишната Моника, виновен за инцидента няма. Пловдивският апелативен съд отмени наложената на бившия полицай присъда от 4 години 8 месеца от първоинстанционния съд, замени я с условна и върна делото за ново разглеждане в Пазарджик. След това съдът върна делото на прокуратурата. Днес пред сградата на съда ще се проведе и протест. Близките на Моника се надяват на по-бърз процес и справедлива присъда. От днес на всички гранични пунктове водачите ще бъдат предупреждавани за неплатени глоби и целта шофьорите да бъдат информирани за задълженията си, за да ги платят. Министър-председателят Николай Денков обясни, че целта на акцията е да се повиши събираемостта на глобите. Той подчерта, че няма изискване за плащане на глобите по граничните пунктове. Също така полицията няма да задържа личните документи на шофьорите, докато не си платят глобите. Вчера част от водачите, засечени на Калотина, са поискали веднага да си платят глобите, затова се е получило и забавене при преминаването на граничния пункт. Еврокомисарят по въпросите на финансовата стабилност, финансовите услуги и Съюза на капиталовите пазари Марейт МакГинес е на работно посещение в България. Днес тя ще се срещне с премиера Николай Денков, вице-премиера и министър на външните работи Мария Габриел, министъра на финансите Асен Василев и министъра на енергетиката Румен Радев. Предвидени са и разговори с депутати от парламентарните комисии по бюджет и финанси и по въпросите на Европейския съюз, Шенгенското пространство и еврозоната. Утре еврокомисарят ще посети гранично контролно-пропускателния пункт Капитан Андреево. Предвидени са и срещи с представители на сектора на финансовите технологии. Войната в Близкия изток. Израелската армия вече води сражение по цялата територия на Газа. Съобщава се за активни бойни действия в района на втория по големина град в ивицата Хан Юнис. Израел твърди, че е при една от атаките е ликвидиран още един от командирите на Хамас. Тел-Авив нареди поредна евакуация на цивилни граждани на юг. Районът вече е пренаселен. Призивите за напускане на определени райони бяха последвани от тежки бомбардировки, поразен е бежанския лагер Джебалия. А палестинската страна съобщава за множество жертви. Според представител на радикалната групировка Хамас, в Газа няма сигурно място. По данни на ООН, 1 800 000 палестинци в Газа са били разселени. Над 950 000 от тях се намират в 99 обекта на Организацията на Обединените нации в южната част на страната. Израелската армия продължава да разширява наземната си операция срещу цели на Хамас на територията на ивицата Газа. Военните вече оперират във всички части от ивицата, където има центрове на Хамас. Битката се води лице в лице с терористите. Пентагонът заяви, че е запознат с информацията за атаките срещу американски военен кораб и търговски плавателен съд в Червено море, извършени от йеменските хути. Според тях са атакувани два израелски кораба, Unity Explorer и номер 9 с дронови ракети. Говорител на хутите заяви, че корабите са нападнати след като не са се съобразили с предупредителни съобщения. Бунтовниците заявиха, че ще продължат да атакуват израелски кораби, докато израелската армия срещу братята им в ивицата Газа не спре. Това е трета поредна седмица, в която хутите атакуват или пленяват плавателни съдове, за които се твърди, че имат връзка с Израел. Бунтовниците заявиха, че нападенията ще продължат, докато, цитирам, израелската агресия срещу братята им в ивицата Газа не спре. Сега не пропускайте прогнозата за времето. Ще ни представи Павлета Терзийска. Аз ще съм отново заедно с вас в 9.
Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.